Така. Здравейте, мили приятели! Включвам се, защото този препарат за миене на съдове, на цептер, за почистване, цялостно почистване и цялостна грижа за съдовете на цептер, е по поръчка и сега отивам да го изпратя за Русе. Тъй като човека си купи съдовете на цептер и в момента има нужда, защото си е свършил препарата, има нужда да си ги почисти отново. Този препарат, който е с много добра иновативна технология на цептер, действа много добре, почиства съдовете в дълбочина, полира ги, той е 500 мл и е предназначен специално за добра грижа за вашите съдове на цептер. Компания Цептер е швейцарска, както знаете. Някои от вас знаят, някои не знаят. Тя е швейцарска с вече над 30 години на българския пазар се развива добре. И аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева и представям този продукт с удоволствие, тъй като много хора се интересуват вече от продуктите на швейцарската фирма Цептер. Този препарат за почистване на съдове, 500 мл, който има на Цептер съдове, може да ми звънне на телефон 0889893098, да посети моят магазин dimitrinkalom777.com и да може да си поръча този страхотен продукт на Цептер, като може и онлайн в онлайн магазина dimitrinkalom777.com. Там също да си направи бърза поръчка само с телефон, аз ще се свържа и ще уточним подробностите. За това, мили приятели, се включих. Може да се абонирате за YouTube канала ми, тъй като там ще следите всяко едно полезно за вас видео. И в моя онлайн магазин и тук на място в моя физически магазин в град Лом се намирам в сградата на Общинския пазар, точно до 12-етажния блок срещу спирката на автобусите. То си пише Ета Димитринка Благоева, град Лом. На стъклото молът на Диди-столетник, телефона ми е подаден, съм поставила на вратата и сега ще ви разкажа за този продукт, защото ще бързам да ходя до Еконт, за да го дам, да го изпратя. Обръщам се отново към продукта и съда до него. Ето аз, това е моят магазин с кашончета с билки, рафчета с чайчета, цветя, сапуни, шипкови продукти, продукти за дома, всякакви видове, шипковите, ето ги целият магазин с двата ми входа тук от вътрешната страна и от външната. Така, препаратът за съдове, както ви казах, е 500 мг и той е предназначен специално за... Момент, само да го сложа така тук. Той е предназначен за поддържане огледална полирана повърхност на комплекта съдове за готвене, така за да изглеждат те по-добре, да изглежда като ново и не се използват абразивни почистващи препарати или груби почистващи продукти, като телчета за почистване. Вместо това се използва този невероятен продукт, препарат за почистване.
който е специално концентриран препарат, който повече от 90% биоразградим и не съдържа фосфати. Това, което е много важно за всеки един миещ препарат и за вашите съдове, и за вашето здраве, поддържа, полира, почиства вашите съдове за готвене, като същевременно е безопасен за вас, за вашето семейство и за околната среда. В сайта на Цептер мога да ви дам да разгледате и останали продукти. Ще бъдете изумени от това, което е способен този продукт. Специално е създаден за нашите изследователи, за да направи почистването на съдовете на Цептер лесно и безпроблемно. След полиране с този препарат, повърхностите на вашите съдове ще изглеждат като нови. Върнете живота на вашите тенджери с минимални усилия, благодарение на този почистващ, ето те са дадени съдовете, този нов почистващ препарат, за да почисти всеки предмет от неръждаема стомана, защото всеки вкъщи може би иска да има такъв съд. И да почисти всеки предмет от неръждаема стомана в дома си, особено аксесуарите за баня. Никога повече няма да използвате друг препарат, ако почистите и предпазите съдовете си с този препарат, който е страхотен. Вкъщи го имаме, защото имаме и съдовете, и го ползваме, и сме доволни много. Това е почистващо средство, което е само 500 мл, обаче щом е концентрат, се ползва по-малко. И действа прекрасно за почистването. Тук под видеото ще кача и съставът и ще си прочетете малко повече и ако искате, може да се абонирате за мой YouTube канал Димитринка Благоева, където съм качила много видеа и с камбанката, ако се абонирате, ще следите всичко. Модерете едно палче, споделете с ваши приятели и бъдете здрави, мили приятели. Не пропускайте възможността, която ви предоставям като едноличен търговец ета Димитринка Благоева - Диди град Лом. Телефона за връзка 0889-89-30-98. Бъдете здрави! А този продукт заминава за Русе.